Сладичка съм, гледай ме. Той Джуджи е много сладка. Да, и крайно време е да ме вземеш в филме. Тук са такова, кажи го в ефир да се случи. Утре в 9 да си на снимки. Идвам. Само казвай къде. Шегуваме си ние тук, както разбрахме, чувство за хумор е нещо, което си го носиш, но се и възпитава. И затова сега ще подложа на леко забавен тест. Който само да кажа една реклама кратка. Кажи. На Део представлението как се стигна до тук. То е моноспектакъл комедиен. Като го гледате, ще разберете дали имам чувство за хумор. Добре. Така че предстои сега, започваме доста голям тур из цяла България. То освен това нещо, което според мен всеки родител трябва да заведе тинейджерите си, тъй като освен, че е много смешно, е и превентивно срещу употребата на наркотици. По най- обаче не е такъв недей, да. Ами казвайки ти колко... Да. Не, смешно, колко тъпо ще се прецакаш. Ами това е чудесно и е много важно. И хубаво, че го казваш в ефира на нашата телевизия, защото ти знаеш, ние сме здравна телевизия, той е единствената в България и говорим за всякакви такива теми. Ами голям тур почваме, да. Благодарение на много от общините в България, тъй като и Дело и аз читаме, че това е една превенция, която трябва да се провежда сред тинейджерите по този начин. С хумор. С хумор, да. С усмивка. Иначе другото е една брошура, която те просто смачкат и фърля. Да. Точно така. Но сега започваме с нашия джуджи тест. Няма общо с теста за наркотици. Да. Аз се мога да го издържа спокойно. Давай. Как се представиш пред хората? Борко Чучков, приятно ми. Приятно ли си ден, сок или вино? Сутрин или вечер? Не знам, ти кажи. Сутрин приясно и си сок, слава богу. Вечер хубаво, червено, плътно вино. Добре. Рок или бус? Рок винаги. Добре. Кафе или чай? Чай. Кафе или... Това път чай, много ми знае. Чай, категорично, обожавам чай. Добре, странно ми е малко. Много чай пи. Така. Торта или купа със салата? Ох, искам да кажа торта, но ми се налага да е купа със салата. Добре, тортите добре, ми се добре, отразяват. Да, отразяват се обаче вече. Така, коя храна обаче не би ял никога? Има ли въобще такава? Е, кучешко. И що бе в поиме на корейците? Не, Виетнам, има, не, чакай, и в Корея, има един такъв вид, чакай, кога не мога да се стърпа. По принцип съм много отворен, всичко ям, не съм веган, не вярвам в това нещо. Моля ви се, оставете ме да ям месо. Ма я знам, кой ти вече. Не, защото само се говори как тия, които ядем месо, замърсяваме природата. Ма авокадо, което е летяло със самолет и е направило страшни неща на природата, за да стигне до мен. Много обичам и авокадо, но да не ми обясняват, че защото ям месо съм вреден, а авокадо съм много полезен. За хората, не за мен. Искаш ли ти кажа вица за кучетата? Звучи гадно. В Ханой се проведе кинеложка изложба с дегустация. Ох, добре. Давай ще ти кажа някой вид за бундинка. Седни, кажи. А защо бундинките, нали хранително пак свързано, защо бундинките си пият млякото в супермаркета? Защото пише... Защото котията пише, отвори тук. Пи. Ох, добре. Чакай, че забрах до къде сме си. Така, спорт или на дивана пред телевизора? О, и двете. Добре. И двете ги обожавам. Роман или филм? Е, сега като продуцент, също и двете. Не, и двете. Филм. Късмет или много работа? За огромно съжаление, много работа. Иначе късмета е прекрасно нещо, но не можеш да разчиташ на него. Само на него. Лидер или последовател? Последовател на моето лидерство. Това също е доста странно. Добре. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? О, винаги промяна. За добро или за лошо? Не се страхуваш от промяна. Много хора се плащат. Любима част от денонощието? Нощем. С белите коне и без тях. Би ли живял на Марс? Предпочитам Финландия. Горе-долу е също. Добре. Какво ще направиш? Била си в Финландия. Била съм. Това е тренажор за космоса. В Исландия е по-космическо. Много искам. Това е моята мечта да отида в Исландия. Тоест мечта ще осъществя. Нямам време и... Много е странно. Просто, е но Финландия е жестоко. В 3 часа е тъмно. Но това скачане в басейните. Това в басейните в леда. Да. Е невероятно нещо. И също така хората, извинявай, с кино ще го вържат и може ги отрееш, както казваме тия неща. Говори си спокойно. Аз трябва да говоря повече, отколкото искате. В България, не България, в цяла Европа, изключение на северните държави, казваме Magic Hour. Когато трябва да снимаш изгрев или сале слънце,
ти имаш един половин час, което е най-тежката подготовка, защото знаеш, че е сега този кадър на вашия фон е там, дето е. Трябва да го снимеш сега, ако няма да чакаш следващия ден, кой ще го плати. Да. Нали? И имаш ония половин час, които всички са в тежка концентрация. Актьори, режисьори, оператори си на тежко напрежение. Отиваш в Ирландия, цял ден слънцето е там. И си ти имаш цял ден изгрев или залез, колко ти искаш. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Си купа нов фризер. Защо? Искам да занимавам слон във фризера. Моля те, покарвам такова нещо. Може да плачеш под вода. Сигурно. Ако има телевизор, който показва новините, както казах по-рано, сигурно мога, да. Но обичам водата, но... Така, и сега последният ми въпрос, той е пак свързан с вода до някъде. Ако срещнеш златната рибка, какво би си пожелал? Какви три желания ще я отправиш на тая цели три жълта риба? Мръсна. Ами със сигурност първото е много тривиално, но верно. Здравето. Мир, любов за всички хора по земята. Разбира се, здравето на първо място на децата, но не на последно и на нас, родители или така, да, по-възрастните, защото ако ние не сме здрави, не може да се грижим за тях. И на трето място, не знам, да свършат всички войни на този свят. Това е някакво безумие. Ти сами отговаряш като някаква манекенка, дет се бори за световен мир. Добре, тогава ще ти кажа да ми отхапа. Знаеш ли купица за златната риба, където му отхапала краката, знаеш ли? Не. Ема, в колко часа така си излъчвате? После. Това е, ето ни хвана златната риба. Брайан Тайн, какво тя го питала какво иска и той каза, искам да е до земята. И тя му отхапала краката. Добре. Сега, ако искаш този вид, ще го получиш. А какво му е на вица? Екстра си? Аз не искам да е до земята, моля те, не дей. Това не води до нищо хубаво. Аз мисля, че това е брилянтен финал на нашия разговор. Издържа теста. Всъщност, наистина ще така ние пак да си поговорим за сериозните теми и за кино, и за продуциране, и въобще за политика, дори ако ще. С голямо удоволствие. Защото очевидно някакъв си един час въобще не ни върши работа. Знаеш колко вицеве за блондинки знам. Ще си поговорим за тях. Борко, благодаря ти много. Наистина беше голямо удоволствие да ми гостуваш днес. Ще те чакам пак. Както казва Ники Кънчев. Сол.